Зелеви сърми с кайма и ориз. Необходими са ни зелеви листа от една зелка, кайма 600 грама, 300 грама ориз, една глава лук, сол, черен червен пипер и чубрица. Запържваме лука. Посоляваме. След като лука се позапържи, добавяме каймата. Запържваме и ориза. Вкусяваме с сол, черен и червен пипер, кимион и чубрица.
заливаме сърмите с вода и печем на 200 градуса за 1 час. Добър апетит и до нови срещи!